Здравейте, потребители от VBOX, аз съм Killer the Best и тук при мен е PowerHop. Ще оцеляваме днеска. Къде? Къде? А, да! Има яко дърво за къща, бати. Събирай дърва и иде. Добре. Бати, шанта ви урал, бати. Първо видях ме преследил Ендърмен. Сега и това. Ой, каньон, бате! Да, бе! Не, бати! Айде да разследваме. Мамо! Искаш ли? Бати, шанта ви урал от това, бати. Събирай дървета, събирай яко дървета. Яко, давай. Ти си направи едно аксе. А? Не ме ли аксе си направя? Тотално 100% че ще намериме кол, бапе. Да няма кол, леле. Първо си направим къщи глупости. Да, верно. Веднага да ходим в каньон. А така? Клип канал при 20 минути, после бате си го коментирай докато сме навънка и после си го качваш в YouTube, си готов. А така. И аз така ще направя. Искаш ли тогава утре сутринта пак да играем? Искаш ли? Забравих, да. От какво мега? И? Маза крипърите. От крипър ли? Да, и сега тиквате с крипър. Да, виждам къде са. Чакай си ги взема нещата. Ти какво е? Не видяхте? Ой, което как мина пред мен. Видели ли как скочи? Да. Ти се една тиква скочи от 10 етаж, бе, брат. Тиква, бате, кога ще намериш семена от тиква, бате? Всъщност, да, верно. Може как се метна във водата, бате, и вика тиква. Много ясно, бате. Ми значи аз имам на главата тиква. Ето, виждам какво е. Кое? Да ти дам ли дърво, ще направиш между за всеки случай? Къде ми е тиквата, бе? Се нерви, брат. Премиера... Не знам, на английски пише. Какво е, оня крипъра, какво е направил? Гръмнал ми е тиквата. Да му ебеш майката му ебеш. Нали? Дървото ми е тук, тикват на нем. Ако при мен е крипър живее. А? Ако при мен е когато видя крипър живее, бабе, да не се казва, не знам. Как да не се казваш? Как си има ли, бе? Аз съм тарикат. Не, банда. Крипъри мръсни, идвайте, бе. Направи ли си меч ти? Аре, лата ми, бе, бабе. Аре, бе. Тарикати ли сте? Аре, че тарикати, бе. Се страхувайте. Само малко. Ще се приведихме, че там. Да, представи си да отидеш, бата, и да метнеш някакъв меч и в главата. Бабе, страхливи сте, бабе. Много са страхливи, те направо се напикаха, аз ги видех. Ще ми гърмат тиквати и че бегат. Ще ми гърмат. Ето крипър, ето крипър. Ама в каньона не мисли. То значи, ето крипър. О, мамото е в каньона, не ми слиза. Няма слизам са в каньона. Не си струва. Камиона. Каньона къде? Не си чу камиона. Опреси колонките. Повреда колонките, повреда. Повреда колонки. Ще не... Работят. Намерих дърво. Колко? За къща, бро. А за къща? Не съм. Пала майката. Аре, тарикати има ли, бе? А така, има ли тарикати? Аре, ако сте тарикати, елата, бе. Ма така. Ще ми гърмат тиквата, те. Значи знаеш колко дърва имам? Стак без 12. Не, бате. 50 и нещо непреработени.
Не преработени. Не преработени. Мамо, ти си много работолюбива, бат. Що? Защото не те ли мързи? Не. Ай, я забрах, че снимам клип, бе, мамо. Hola, quitas. Toxie la vida, amor. Buenas noches. О, един стак и 3 непреработени. Браво, брат. Шина си. Чекай да вземем Sugar Cane. Мамо! О, дедо! Дедо! Къде си, дедо? Къде си, бе? Къде си, бе? Айде ходим да викнем дедо ми да ритаме с него. Айде. Обажда се Хасен, търси другия Хасен. Тук ли е Хасен? А ти търсиш Хасенчо? Търсим брат ми Хасен, като също и аз се казвам Хасен и двамата сме Хасен. И сте от Сливен. И сме от Сливен, да. Голяма случайност, нали? До. Я чакай малко, бе, брато. Къде си тръгнал ти да пъртиш? Аз се тъпа до тебе. Не, чакай! Какво? Тъпо сайде. Keyword, долна Д, долна Бест, Power, долна Хопе. Цак. Стой леко, за да не ме бутнеш, ще прибива вече. Мързи, мъхаш се. Скачи. Оставя мене на дървоцата да кракаш. Ти беше изпознал някакво семе. Аз го бях фарил. Аз имам да правя нещо, повече ще ме... Ще викна. Да. Мамо, аз имам да ритам, че ме викнеш ли после? Ще те викна. Добре. Хасен от Сливен вика всички да знаеш. Така, викни всички да правим едно парти. Днеска дават разпродажба ухита. Айде да ходим и да купиме нещо. О, котка. Окей. Видех я аз котка. Ти видя ли котка? Да, видеха една котка, къде викаше мрррррр. Мър, маца, писи, мър, маца, писи. Мррр, паца, писи. Знаете, къщата ни ще е от различни дърва, малко циганска. Абе, това е българско, бе, и в България има така, бе. И у България, да, бе. Сетих се. От различни тюфлеци. Не, аз не струвам, аз съм жал. Що? За да вика, бе, да клева? Майката ти е, бе. Втора явка. Долу му, а? Имам две явки. Шанс. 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 Тудепс. Шанс. Ти дам ли дърва? Да. Дам 21 непреработни. Да ги преработи ли? А? Добре, да съберем още дърво, Хасенче. Мамо! Миро козлодуец ли е? А? Миро козлодуец ли е? Не знам. Що е това? А? Миро, що вика като него ти звъни? Нека ти звъни! Не, бе, да гледам някакво детско. Вземеш детско! По-точно не аз, бе, брат ми, бе. Не, бе, брат ми го гледа, бата, аз как да го гледам? Миро, не педе! Нека правим клип на култура и така. За... Какво? Миро, мукни малец. Значи ще те бъда теб, че става тъмно и моля някой крипа да ме такова. Чакай! Скоро докато го напиша. Чакай, че ще падне и ще трябва да прави въпрос. Кажи кога е да го такова. Не, че ще падне. Просто трябва. Ще го върси.
Да сте пали. Че идва зомби? Да, ето ви стопа. Къде ти се скрил къщата? Аз ще правя чули. Ти дам, да ти дам ли, Това е половин къща, няма се плашиш. ти дам ли дърво? Няма да е лошо, да. Ети, Дай ми цялото горец. ети, няма да го разпилявам асенчо. Добре, браточната. Да бе, братъцка. Имам още един стаки 18 непреработен. Имам и шугър, 24 пясък, 2 пържоли и една кожа. Е пържоли и една маймуна. Сурови да пише на български сурово говеждо месо. Да, е верно. Ти на какво играеш, български или цигански? Цъгънци. А, така. Хасенец Сливен дойде да ми затвори вратата от стаята. Верно ли? Втория Хасен, да. Знаеш кой е втория Хасен? Кой? Мама, Нямаме торчове. абе нищо. Ще ходим на камион, на камион. Абе, че се спалнат зомби, бе. Абе нека се спаваме. Сега чакай къде ще сдиме вратата. Вратата, че ми е оперник. Увраца, аз ми оперник. Добре, бе, какви глупости правиш сега, бе? Нищо, бе. Ама, Но ето един меч да имаш готовност. добре, аре слизаме от това, бе. От дървото. От камиона, от дървото. Че ще слизаме долу. Аз слизам долу. Напри чест, имаш ли чест? Имаш дърва за чест. Напри 2 чести, големи. И слизам долу, бати. Верно ли? Да. А, Тук че- е малко дърво. Спокойно. Така. Желаш ли ми късме, брате? Ма аз тук ли те чакам? Да, защото ако мръз, пък... Брат, ети 14 непреработено. Много говори. То, Д. длъжнец съм ти просто. Къде? Просто. Идем да умира, бате, ай, чао. Какво стави в честа? Кажи, че съм много добър. Хайде, чакай. Много си лос. Такова. Връзка. Доле смуче. Знаеш, чули? Да, и аз слизам. Да, базикам. Дева, нямам камъни. Аз не знам къде е каньона. Къде беше? Верно ли, бе? Забравих. Но това забри къде е Бързо камъни. тъпваме, тъпваме, шегувам се. Добре, тъпо. Намери го. Спокойно, бе. Не знам как ще лезем. Айде, братце мой, чакам те да се пребереш с пълни ръчички. Абе, не се значи, ще спомня ръчичка. Слизаме! Съм долу вече. Идва зомби към мене, който ще го тръгна. С дървения меч. А така, мейдинчина. Гръмна крипър, май. Някаква коза се пътна. Бата ме, Овца в каньона, бе. тръпе е завора. Хей, чакай. Лесно се! Крипо! Бегай! Ба! Ано! Вземи, бе! И сега събирам кола. Колко ли събираш? Creeper? Ано! Oh no, is this Creeper? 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 Аз го правим, той е тъмно, майка му черен. Creeper? Buenas noches, de Creeper. El falso dog jets. Creeper? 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 Oh, наистина Creeper? Creeper? Ти каза крипър и то се сбабна. Creeper? Давай гриба. Creeper? Гриба. Creeper? Гри... Creeper? И Creeper? И горе. Овца! Ама ти не му къде си, бе? Не бе, просто по дърветата ходи. По дърветата ходи, бе. Овцата. Да, е. Това нинджа овца, бе.
Тързан? Ево така, Тързан. Тързан ходи там, бе, бато. Я пазни ти, като се бъдна нещо с търва, чуй. Добре, айде, да го пазнем. Здравейте, отново сме тук, просто познах клипа. Ендърмен. Бел. Да, и ние докато го правим, то стана ден. Ма така. Много сме тъпи, бате. Гледай колко бавно го правим. Кое? Ми правим половин час сървъра. Много сме тъпи, нали? Да. Ама, колко крипа, бе? Колко крипа? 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 Оно! Скелет? Скелет? Аз отивам да се... Като го! Значи отивам да... Като го! Да сними на ръз, бе! Значи да отивам ли събера малко камъни? Крипа? Може. Сега събираме, знаеш ли какво? Какво? Ироне! Ироне! Да! Това е невероятно! Невероятно е, да. Така. Стига, не Миро. Така. Крипа? О, даймонди! Верно ли е? Кой намерих? О, де е. Верно ли, бе? А? Верно ли, кой намери, бе? Да, едно. О, мамо, много яко. Тук като нам свърши, бе. Някой се прибира. Чакай. Какво няма за буд се, бе? А? Какво става, търкат? Да, бе. Казвай търкат. Аз съм търкаш. Не е на крипера. Това се чупа на крипера едно купче да падне. Падна ли? Не, Ми дойде. Щупи ли му го? да, бе, тук са левака да гръмне. Крипа, айде гърми, бе, педераста. Не можеш да гръмнеш ли, бе? Защо не гърмиш, бе? Значи ти го намокри. Сега да кажа нещо. Крипа? Оно! Крипа? Много яка песница. Да. За крипите бих. Пу, чака, чака, чук. Ще трябва да събирам. Baby, не wanna let me. Колко камъни събирам? There was a man who was a sleigh, but a foster sleigh. One the sway, but a booster say, and a moon would make. A 1, 2, 3, baby, wanna let me. Can a 1, 2, 3, and a 1 see. 1, 2, 3, baby, gonna let me. And a moon move me. Стига, стига. 1, 2, 3, when you wanna beat me, be quick, release me, and I wanna see. 1, 2, 3, when you wanna beat me, and I wanna do. Кой е? Стига, тихо, не струваш. Искаш ти бат? Не. Не, бате, не бе, не бе, бате. Не, бате. Здравей, аз съм Мармот 30. Кой? Никой. Един приятел. Кой се казва Мармалата? Марти. Аз имам да се буручам още камъни. 2, 3, be gonna let me get my sassy, I can see her. No me videre. Но, как беше? No me videre. Но ме видере. Това е на италански, не можеш да ме видиш. Ти не можеш да ме видиш. Ми точно, ти не можеш да ме видиш или не можеш. Бе, нали не сме италанци, не разбираме. Скелет! Горе, бе! Скелет. Кво? Не говоря на тебе. Да. Майка ти деба, бе. Скелет грозен. Вземи то удар, бе. Щупих ли ти кокалите, бе? Чак ми падна един твой кокал. Ама... Как имаше толкова зелух? Бах да бях в каньон и не събрах камъни за шибана тъпа печка! Аз събрах 55. Как е? Чакай така... Аз ще се Да ги дам. Не, бате, не. Добре, ще ги държа, Ми трябва да бате, не искаш да ми ги даваш, бе. Да, бе, да. Ти ме лъжиш сега. Няма имаме
Да бе. Какво намери? Я го остави в цеста да видиме. Чакай, бате, бе. Колко трябва ли ти? Шут аз. Колко дърва, бе. Ето виж, за едно легло имаме. Чакай, моли, сега ще направим за двамата каменни материали. Добре. Меч, кирка, лопата и брат. Имаме за едно легло, так му един ще излиза и другия така. Така става ли? Лопата, кирка и меч. Благодаря, благодаря, благодаря. Не можеш да събереш? Да. Какво се дера 1 час? Ето се събрах. Да. Ще слезна да събера още малко камъни. Добре, това беше от нас за този епизод. Чао.